Започвам от бял. Празен лист, сняг, чершав, екран. Абе, нещо за запълване. Бяло. Той иска звук. То препуска, но от коня по-ми харесва кентавър. Всъщност, какво се прави загадъчен, като в главата ми е мекото чершафено бяло. Хайде, идвай, чакам те. Но и това бяло има познат финал. Друго бяло. Guten Tag. Mein Name ist Professor Dr. Theobald Brunschweiß vom Institut zur Farbbekämpfung, vom Bundesamt zur Farbverwaltung. Weiß ist nicht nur eine Farbe. Господин Бруншвайс от немската служба за разграничаване на цветовете и борба с далтонизма има класифицирани 173 нюанса на белия цвят, 47 символни значения на бялото, 219 практически негови приложения. И това не е реклама на прах за пране, нито припомняне, че руснаците са покрили с бяло стенописите на грузинските църкви. Това е нюанс номер 97 на бялото, гланцирано, скъпо бяло, отблъскващо писалката. Това е едно бяло поле в картата на Европа. Да, има го. Този вид карта за западния турист няма нищо над Гърция и вдясно от Югославия, освен това бяло поле, в което по една случайност съм се родил. И колкото и да крещя, тук съм, виж ме, прилежният поглед на туриста се плъзга над гланца и се спира на халкидики, а кола с закръглен като бирнато му шкембенце дизайн го повежда натам. Аз пък се гмуркам в своето бяло и започвам да го изпълвам с истории.